Здравейте, хора! Аз съм Кралски и в този клип трябва да ви кажа нещо изключително важно. Не мислех, че някога ще кажа това, но искам да ви кажа, че това е моят последен клип. За тази година! Вързахте ли се вече? Така де, шегувам се, този клип няма да бъде от тези малумшени от сорта на това е последния ми клип за тази година. Вързахте се, помислихте, че е последния ми клип, нали? Еми не, всъщност аз смятам, че това е изключително тъпо, така че смятам да направя нещо по-така, нещо по-интересно може би и нещо по-смислено от колкото тази малумщина. Това видео може и да се получи малко по-дълго от обикновено, но като цяло не ми пука толкова много, понеже това от тези видеа, в които просто искам да говоря, да ви кажа нещо и да. Това видео общо взето ще ви разкажа, така да го кажем, как мина моята 2018 година и общо взето ще направим нещо като ревю на тази година. Надявам се да ви хареса, надявам се да ви е интересно и нека да започваме. Като цяло в началото на тази година нямаше почти... първите 1-2 месеца нямаше почти нищо интересно, но след това забелязах как тази година вече започват да се случват някакви промени и се започна с YouTube. Както може би знаете, в началото на годината правех главно реакции на деца, каквито вече почти не правя. Кой е там? Аз не съм сам. Оу, хубаво е човек да има въображаеми приятели, да. Ето ме! О, не! Съжалявам, че казах, че са въображаеми. Лично аз смятам, че тия клипове бяха доста забавни и колкото и някои хора да не го разбират, в тях имаше нещо като скрито послание, което гласеше: не бъдете малумни деца и не си качвайте малумните клипчета в интернет или където и да е, защото светът не е хубаво място, окей? Така че не качвайте глупости от сорта на ти си лайно или това деца появи наскоро, мисля, че даже тази година се появи ти си пишка. Да, обичах да правя тези клипове, обаче по едно време просто е така ми омръзна да ги правя. Не ми доставяш толкова голямо удоволствие, колкото преди и нямах толкова голямо желание да ги правя. Но смятах, че ще е добра идея да продължа да ги правя, защото явно се харесваха на хората, които ме гледаха и си казвах, щом се харесват на хората, ще се пресиля да го направя. Тогава общо взето реших да започна и с поредицата Пиви, която според мен всъщност е нещо доста хубаво, което се случва в канала, понеже така може някак си да се сближа с вас. Не скачай! Изтиха канала на Кралски! Ябой! Това сигурно са уния двама човека, които ми дислайкват клиповете. Това нещо общо взето ми върна желанието, в смисъл да правя клипове с удоволствие. Не, че не правих реакциите с удоволствие, пак ме кефше да го правя, но не толкова колкото исках. Общо взето Пиве го използвах като спасение, така правя реакция от време на време, ох да, Пиве най-накрая дойде. И да, след това дойде лятото, през по-голямата част от което може би знаете не бях в града. Общо взето имах някакви идеи за клипове и някакви други работи, обаче като отидох там просто се оказа, че ако искам да снимам на хубава светлина, това там няма как да стане. Как така с тия реакции на деца нещо ми беше втръснало и реших, знаете ли какво, си направя почивка месец и половина. И да, ще видим какво ще се случи по-нататък. И като цяло тогава осъзнах нещо, от което ми стана много неприятно. Исках да си почина от правенето на това, което принципно би трябвало да ми доставя удоволствие. Което за мен просто, като го осъзнах, беше един отвратителен факт. Та относно лятото, не беше най-хубавото време от годината. Общо взето, доста неща се преобърнаха и се оказаха, че не са по начина, по който ги мислех, че са. Доста хора си отидоха, така да го кажем. Никой не е умрял. Спокойно, никой не е умрял. Просто, така да го кажем, за мен си отидоха. Между другото, лятото ми се случи едно нещо, което ме накара да осъзная, че трябва да внимавам какво говоря. Защото някой път се простоти, бесе и така да мисля. Нали като се оправихме? Обичвам те. Защото взето лятото го използвах, за да поработя върху себе си. Главното нещо, което успях мисля, че да овладея,
е, че да не ми пука толкова много от мнението на другите, нали, както в YouTube, така и в реалния живот. Което според мен мисля, че е важно всеки един от хората да овладее. Нежа, както бях казал и в предния клип, ако се влияете от мнението на хората, живота ви няма да е толкова щастлив. Важното е да бъдете себе си, а не продукт на останалите. И осъзнавайки най-накрая това, когато отново се върнах тук в Стара Загора, реших да направя също и с YouTube. Ще спра да правя това, което не ми доставя удоволствие, и ще правя това, което наистина ме радва. И който истински ме подкрепя и е абониран за мен главно заради мен, а не заради някаква част от контента ми, ще продължи да ме гледа. И още взето не исках вече да правя просто някакви клипове, така рандом нахвърляни в пространство и хората просто да ги гледат и следователно да ги харесват или да не ги харесват. Аз исках да изградя едно комюнити. Защото според мен всеки един ютубър трябва да успее да направи това и ако не успееш да го направиш, просто не е същото. Да изградиш комюнити в YouTube е нещо, поне според мен, изключително важно. И затова продължих с поредицата пиви и започнах да изразявам мнението си по някакви теми. Така като изразявам моето мнение, така ще чуя, предполагам, че вие ще коментирате и вашето мнение по въпроса. Първото ми такова видео всъщност беше свързано с колаген, ако не се лъжа. Наистина ненавиждам щях да му кажа Вано, обаче тръгнам да му... Fuck it. Още взето се чудех дали този клип повече ще се хареса или повече няма да се хареса, но както казах, вече не ми пука особено, просто си изразявам мнението и да. Не бива да ви пука толкова много дали ще се одобри мнението ви или не. Освен ако не е някаква малумщина, разбира се. След това мисля, че направих видеото моите недостатъци, ако не се лъжа. Това ще бъде нещо като видео, в което ще ме опознаете още малко повече, защото според мен е важно. Според мен това видео също беше доста добре като идея, понеже така изразих моите недостатъци към вас. И ви дадох съвети, поне според мен, които ще проработят, ако искате да преодолеете, ако имате някой като моите недостатъци. Общо взето, се кефя много на фидбека, който получих след този клип, за който съм ви адски благодарен. Просто този клип си има история. Някъде мисля, че 2-3 дена преди да го заснима... Силно казано, изпаднах в депресия. Колкото и фемарско да звучи. Да, общо взето, тогава съвсем ми се скапа настроението, период около една седмица. Не бях доволен от много неща, свързани с мен, което ми правеше тъжен бухо. Също така този период, ако бяхте забелязали, не качвах толкова често клипове, защото просто нямах такова желание да качвам клипове. Да, и това беше втория път годината, в който не ми се качват клипове. Но да, както казах, тази депресия не беше нещо много приятно, но... Поне съм доволен, че успях да го преодолея. И всъщност го преодолях, като споделих с някои хора, на които наистина имам доверие и които наистина ми помогнаха да се справя с това. Даже помня как разпрах на един това. И буквално, брат, гледаш как толкова не искам да разкажа за това, че буквално почнах и така да са гърчен и не мога да го изкажа мамка му. И да, общо взето последното по-така голямо нещо, което ми се случи тази година, беше свързано с проекта, в който бях поканен да участвам на Стоян Бойков. Но всъщност не го споменах предния път, човека, който всъщност ме покани, беше Некролайт, Чочо. За което му благодаря. И между другото, точно когато трябваше да пратя моята част от клипа, се разболях. Пред камерата изглеждах като зомби. И беше много приятно. Буквално в един момент бях просто фак. Фак, няма да успея. Мамка му. Мамка му! Но в крайна сметка успях, което... Йей! И да, общо взето това беше от тази моя година. Помисля за нея ли? Еми, може би беше... Една от най-лошите години в живота ми. Но поне научих много нови неща. В края на годината искам да благодаря на всеки един от вас, който ме е подкрепил по някакъв, дори минимален начин. Наистина, благодаря ви, това означава наистина много за мен. Благодаря на всички мои приятели, които са заставали до мен както в трудни, така и в не толкова трудни моменти. Били са до мен, когато съм правил простоти. Може и да не ми повярвате, като го кажа сега, но наистина съм страшно благодарен за всичко, което ми се случи тази година. Колкото и добро да беше,
колкото и лошо да беше, съм изключително благодарен. Научах доста нови работи за себе си, както добри, така и лоши. И смятам, че тази година успях да се променя към по-добро. Знам, че тази година имам много работи, които съм казвал и не е трябвало да ги казвам, както в YouTube, така и в реалния живот. Съжалявам и обещавам, че от сега нататък ще бъда по-добър, защото знам, че мога да бъда такъв. И да, това беше всичко от моята 2018 година. Пожелавам ви приятно посрещане на 2019 и ви пожелавам тя да бъде една страхотна година за всеки един от вас. И ще се видим отново до година. Peace!